Здравейте хора! Както вече знаете, аз съм Валентин от Home Finishing и днес ще ви представя италианския бранд за кухненски мивки Plado Stelma. Plado Stelma е сред водещите производители на композитни мивки, известни с иновативните си технологии и разнообразие от запомнящи се цветове. Мивките на Plado Stelma са изработени от синтезиран композитен материал, който осигурява издръжливост и устойчивост на надраскване. Освен това, използват патентованата нанотехнология Aria Pura, която пречиства въздуха в кухнята, като неутрализира вредните вещества и унищожава бактериите по повърхността. Мивките се предлагат в различни размери, за да отговорят на разнообразните нужди на нашите клиенти. Ако търсите комбинация от издръжливост и функционалност за вашата кухня, разгледайте мивките на Plado Stelma в Home Finishing. Очакваме ви!